България. Ана Карадакова, нашия колега, който следи сбогуването на миряни и духовници с спокойния патриарх Неофит. Ще включим сега от храма Свети Александър Невски. Здравейте, атмосферата в храма наистина напомня на тежката новина, която чухме преди малко повече от денонощие. Тук в храма през цялото време се чува и Евангелието, което духовниците четат от момента, в който беше отслужен първия трисаги вчера в храм Света Марина. Показахме ви го и в ефира на Нова. Иначе хората тук продължават да прииждат. Организацията е стриктна. В момента виждате едва няколко човека, защото от централния вход всъщност очаква друга група от хора, която ще бъде допусната за поклонение. От тук премина и хора към Ставропигиалния храм. Пред вратите на храма също множеството е голямо, защото хората наистина през целия ден днес ще имат тази възможност да си кажат последно с Богом, да се поклонят пред тялото на патриарха Неофит. Виждате, остават светя. Всички ще имат тази възможност днес. За упокойна служба беше отслужена тази сутрин от митрополитите и духовници. Всички самолитвено участват в това да се молят за упокой на душата. Благодарим ти. Ние в студиото с нашите гости искаме да сложим акцента, който според вас е важният. Думите, които трябва да бъдат изречени, чути днес на финала. Разделяме се с един изключително благ, изключително обичаш един молитвеник на Българската православна църква и не бива да забравяме, че той беше изключително толерантен към всички вероисповедания в света, не само в страната, защото в основата на всяко него действие беше любовта. Доцент Демянова. Аз си мислех и с неговото последно желание да бъде погребан в катедралния си храм Света Неделя. Колко мъдро някак си това идва не само като негово желание, което идва от живота му в този храм. Той е там от детските си години, когато неговите родители пеят в братствения хор. Един от синовете дърпа към хор балкона, Митко Димитров, Бог да го прости, диригента, другия към алтара. Не е било лесно за неговата свята майка, но Света Неделя сякаш стои в този духовен триъгълник между синагогата, храма и джамията, с който той също показваше тази толерантност. Тецава. Дядо Неофит беше икона Христова, икона на Христос и на търпеливото носене на кръста. И от друга страна ни показа път на служение, защото в църквата пирамидата не е така на властта, а е така. Тоест, този, който му дава най-голяма харизма, той е най-отдолу и носи другите, носи немощите, дори ако щете и на целия народ. Като кръст. Да, като кръст. И той го направи с достоинство. Благодарим ви. Благодарим ви. Така завършваме. Следете новините на Нова, всичко, което предстои да се случи в днешния ден. Утре сутринта, в утрешния ден, също ден на траур, в който предстои за упокойната литургия, опелото, литийно шествие и след това погребението на покойния патриарх в храма Света Неделя. Програмата ни ще бъде съобразена с всички тези събития и в утрешния ден. Довиждане от нас. Бог да прости дядо Неофит. Бог да го прости.